Телияна Ништор, добре познатата ни румънка. На второ място в квалификациите. Прави впечатление, че доста гимнастички имат превръзки на коленете. След малко ще коментираме и това. Да видим нейния прескок. Прескока се нарича Юрченко с обръщане на 540 градуса. Това е прескок. Преди самия уред се изпълнява странично премятане, следва задно премятане, допир до масата за прескок и оттам вече обтегнато салто с винт и половина. С така наречения рундат флик. Ето преди уреда се прави рундата, флик фака, бута се. Точно приземено, чисто изпълнение с леко свиване на коленете. И разтваряне на краката. Този прескок се нарича Юрченко. Разликата е в вида превъртания след тласкането с ръце от масата за прескок. Интересното е, че тя само на 17 години на световното